Така, здравейте, мухни бе. Не, съжалявам, че се забавих с клипа ми, който трябваше да бъде в събота, в неделя. По кмета сме един клип в неделя. Днеска с Григана ще играем асоциации. Аз трябва да изляза, за да може тя да ви го каже на вас, да ви го прочете по-скоро. Направо да го кажа. Не, ама моли. Да. Не трябва да е такова ми. Добре. Просто трябва да се го слагам на главите. Не е нужно. Или тук. Добре, Тука. давай ти спаш. Сме клип само в събота и неделя. Когато е свободен. Когато е зает. Нещо друго. По-рядко снима клипове. Ти. Да. То. Сега, мой ред. Да, твой ред. Давай де. Така, сега. Кога това се прави, когато двама хора се обичат? Любов? Не. И когато един предлага на друг. Сватба? Да. Ага. Ето го сори. Така, сега е нейн ред. Така. Чакай. Чакай малко, аз какво съм написал? Така. Един червен дебелак, който постоянно че влиза в къщата. Не постоянно, по-скоро влиза ето и Дядо така. Коледа? Да. Аз почето дявол. Той аз така първи път. Ама не трябва да четеш от цая, бе. Добре, добре. Ами, какво правим сега? Видео? Не, Асоциации. не. Какво правим? Какво е... Какво е асоциации? Игра. Да. Игра? Сега си ти. Това, изнявам се, че е старачка игра, ама. Чакай, бе! Не, бе! Чува. Ютубър, който... Къде ти обясня? Ти съм гледал едно негово видео, където е с една камера. Смешна камера. Какви говориш, бе? По-скажи ютубъра. Смешното клипче. Рос. Да. Аз съм. О, да, бе. Не видим. Да. Лес. Лимбо? Да. Много добър. Дайте си. И аз съм добра. Така, който е... Не помня нищо, изгубих семейството. Дори! Да! О, да, честно е. И от шоу... Павел Колев? Не. Цака? Да. Сега е мой ред. Така, изчакай. Изчакай малко. Не ще опознаеш той. Как се казваш сега? Това не е ютубър. Ракимен! Не! Каква че Ракимен, бе? Близо си. Малко ще успявам пазват като съсед. Не го знам! Добре, не го знам. Така. Пияница. Аз приятел ето така. То осъм Ракимен, тук няма. Той сега ще налива, Ракимен не е пиян. Аз съм. Какво е това? Добре, какво правих пред малко? Асоциации. Не. Видео. Не. Гледа. Какво гледах? Кости. Не. Ютубърки. Не. Не е живо. Можеш да го гледаш навсякъде, ако... Предавам се какво е. Гледане на филм. На филм. Аз съм. Не, аз съм. Да.
Има два комикса и се лъкат пияница. Кемен. Не, другото му име. Другото му име. Кристиан Чарли Таде. Ево. Чакай малко. Добре, това е когато хората, когато двама човека, то е когато двама човека, не, когато двама човека, които се обичат, Любов? не, които се обичат и седят на една пейка пред залеза. Пред залеза. Любов? Не, Целувка? не, Пияни хора? не. Какво? Каква е обстановката? Романтична. Романтика. Значи познай. Така, аз съм е. Не, аз съм. Да вярвам. Той американец прави най-лудите неща. Джек Пол. Да. Пау. Абе. Добре. Разбрах сега. Спайдермен. Не, Катерач. не. Ицака. Ицака как се качи по гардероба. Не. Само една дума е. Катерене? Да. Също така някаква... Само дето да псува стъпка. котерене. Катерене. Казваме една листовка. И ние листовка. Едно е също. Да, Листовка нещо друго. мисля, че ще спечели. Аз посъве. Изгубих баща си. Ретард. Не бе! Изгубих баща си. Пък с мене. Евола! Юху! Много съм добра. Чичи. Десета. Те, ще скачиш, ще трябва да... Дънта си има нещо официално. Тачи! Не, Баща! Не. Бащата на Немо. Не. Свързано е с политика. Политик. Не. Те не е някакъв политик. Мисля. Бойко Борисов. Да. Не. Сега, защо ме накара? Почти не са... Почти може да се ви... Аз почти мога да го почета, бе. Бойко Борисов. Ей, тук, бе. Само сте той. Се върни след малко. Ето, отново сме тук. Така. Някаква тъпа канкьорка. Сойл има. Не да, то че го почети, не е честно. Не, просто... Тъпата канкьорка. Не, изчаквам. Не е тъпата канкьорка. Той пее Деспасито. Само ти кажа, не му знам името. Луис, кой? Аз пък да го забравя, аз му знам Луис името. Фонси! Че аз му знам името. Значи той живее с патка. Още една патка. С мишка, куче и куче. Мишка, куче и куче ли? Живее в някаква откачена къща. Мики Маус. Да. Опс. Така. Тя е... Изчакай сега. Тя пее... такова как беше. Влюбена е в Матео и Матео е... Солуна! Да. И двамата сме написали... И двамата сме написали Солуна. Да. Между другото... Между другото ще има между другото след този клип може да слагам друг клип за нещо. Да. Чао! Но не. Чао! Тя не кажеш, бе. Все пак ти са в клипа. И чао. Чао!